Стояла съм с тези обувки часове. Нямате си идея колко съм изморена. И се впиват в кожата. Ау! Махам всичко. Не нося сребро, но този път бях принудена. Проклята. Шума на смекия. Трябва да си махна грима. Ще използвам да фейсвам го. Съм си бъдазълнала моя. Разтопи всичко. Време да мием. Добре. Вече се чувствам много по-добре. Единственото нещо, което може да ме накара да се чувствам още по-добре е да си махна екстеншените, което отивам да направя. Заплели са се. Номер 1 е вън. Става само третия. Той е най-заплетен. Готова съм да си лягам. Айде лека.